Във вторник най-низките температури ще бъдат от минус 5 до 0 градуса, по високите западни полета до минус 8-9. През деня над по-голямата част от страната ще бъде слънчево. Повече облаци ще има преди обед в източна България и на места в котловините. Ще духа слаб в североизточните райони до умерен вятър от запад-северозапад. Максималните температури ще бъдат от 4 до 9 градуса. В сряда на фона на слънчево време и усилващ се западен вятър, повишението на температурите ще продължи и на места в Дунавската равнина и Тракия ще достигнат 13-14 градуса. Сутринта по долината на Струма и Места ще бъде мъгливо. В четвъртък вятърът ще бъде от северозапад-север умерен и силен. Ще застудее. Облачността временно ще се увеличи в източна България и ще прехвърчат снежинки. В петък ще бъде слънчево, вятърът ще отслабне. В събота постепенно ще се заоблачава и ще се затопля.